подкаста на Свобода всеки. Аз съм Виктор Костов. С мен в виртуалното студио са Атанас Димитров и Явор Костов, които са редактори в редакторския съвет на Свобода всеки. Нашия сайт е swobodaseki.com. Влезте и там, може да четете различни статии по въпроси на обществото, правото и съответно богословието, или да поръчате някои от нашите издания. И днес ще говорим за победата. Това е въведението. Господа, заповядайте. Темата, начинът по който я формулирах на практика е свързана с това, което се празнуваше в част от Европа. Деня на Европа на 8 май и Деня на победата в днешна Русия, бивши Съветски съюз, 9 май. И участвах в едно предаване телевизионно и на практика там поставих нещата по малко по-различен начин от това, което сме свикнали в България с социалистически лагер да се празнува на 9 май. Победата над фашизма, над хитлеризма и така нататък. Като поставих под въпрос какво всъщност победа, за кого, победа над какво, победа от кого. Така че на базата на това предаване, което може да се намери между другото и линк към него в нашия сайт, да започнем с вашите коментари. Може би и от тук нататък да разсъждаваме включително и за какво представлява всъщност победа и да разговора да продължи нататък. Аз гледах предаването и направи ми впечатление, че дори задаването на въпроса свързан с победата. Защо трябва да се чества този празник? Какъв празник е всъщност? Видях реакцията на водещата, но също така четох след това коментарите. Видях, че самото задаване на въпроса звучи сякаш скандално. Победата на съюзническите сили над Тристранния пакт, какво следва след това. Някакси има едно ниво на неяснота по въпроса за какъв е реалният резултат от тази победа. В тази връзка, според мен, мисля, че на самото начало трябва да дефинираме какво представлява победа по принцип. Победата на кого, победата над какво. Това са важни въпроси, които трябва да бъдат изяснени преди да дискутираме по-дълбочина. Атанас Димитров. Аз бих започнал от това да поставим основа върху какво базираме целият този анализ и единственият рационален отговор, който мога да сетя е, че трябва да го базираме върху християнската гледна точка. Да възприемем християнския мироглед за абсолютните ценности първо на индивидуално ниво, на всяка една човешка душа, че е безценна, че живота също трябва да се цени и да се пази, че войната по дефиниция е зло, абсолютно зло при това, но също така и макромащаба, в който като разгледаме различните идеологии от Втората световна война, можем да видим през тази призма, че те повече си приличат, отколкото се различават, при все, че воюват една с друга. И трите идеологии, когато са стъпили на безбожие и са се откъснали от този фундамент, водят до зло и пагубни резултати във всички народи. Видяхме го фашизма 30-те и 40-те години, после видяхме и комунизма, няма какво да ги коментираме. Сега виждаме по плодовете и на третата така условна идеология, която също да се откъснала от Бога. Но затова предполагам, че малко по-късно ще поговорим, ако засегнем темата за Евровизия, примерно. Да, важна тема за победата въобще какво е, защото имаше наскоро от една страна войната, победата в една война е сериозно нещо, не може да се отрече, че има някаква форма на себеотрицание, на жертвоготовност, на мобилизация, на морални качества в воденето на една война, но обикновено тази мобилизация и себеотрицание винаги е за една страна. И винаги тази една страна се представя като най-добрата, най-важната, най-съвършената. И това е в основата на пропагандата, между другото. Това е нещо, което аз, когато споменах, че Христос, истинският победител, бях обвинен за луто. Тези хора, които коментираха там отдолу, те рече са някакви коментатори сериозни, които може да бъдат взети на сериозно. Но очевидно нещо когато им кажеш това ваше възприятие на една частична победа, вашата победа е частична. Тя няма дълбочината на истинска победа. Тоест, вие си измисляте морални категории, които да украсят това, което вие празнувате. И това явно хората не могат да го понесат нормално. Дори хора, които не са непременно привърженици на съветите или пък са антифашисти и антикомунисти, просто когато нещо е било част от твоето не ежедневие, дори ежедневие, ежегодно ти празнуваш едно и също нещо и в един момент някой идва и го поставя под въпрос. Не го разгражда, но то си един вид разграждане. Така много хора, които са, да речем, от по-възрастното поколение, които са били членове на комунистическата партия и целият ми живот, техният живот е минал по времето на комунизма. И затова за тях идеологемите на комунизма не са само идеологеми на комунизма, а те са миналото на техния живот.
Те са нещото, с което те са се съгласявали, или са одобрявали, или са правили морални компромиси, или са били герои по времето на комунизма. Има една носталгия на живота човешки, когато си отива. Имаше една носталгия по миналото, която е чисто човешка, индивидуална, но ти я свързваш едва ли не с тази пропаганда, с която си свикнал, защото това е било част от твоя живот. Така че го има този човешки елемент и за мен е напълно разбираемо. Аз очаквах такава реакция и предупредих водещата ни и казах, виж, защото тя ми каза, ще говорим за 10 дни на победата, ще ти задам въпроса, по тази тема очаква и реакция, защото аз имам коментар. И точно така се и получи и не съм изненадан. И в същото време съм впечатлен от това колко ясно се видя разграничението за това, че частичната победа, ограничената победа, партизанската победа, победата на... Аз бих я нарекал дори и така измислената победа, защото тази победа доведе до много загуби след това, до много страдания, всъщност е идеализирана в момента на хората. И това са някакви крепости, които хората са склонни да ги приемат и да ги създават, защото казахме, индивидуалният живот и спомени са свързани с това, а в същото време и идеолозите имат нужда от създаването на такава фалшива победа, на фалшивото чувство за тържественост, за празненство, без да се зачита случай, че тази победа е за цената на страданието на другата страна. Просто на отмъщение, да речем, ако победихме. Така че това е моята интерпретация на собственото ми участие там в това предаване. Да кажа, кое е наистина комичното в цялата ситуация, това даже е трагикомично, е, че пък в момента, днешно време, 2024 година, да се говори пък за Деня на победата е дисидентщината. Защото пък за случая идеологическата призма толкова се е завъртяла надолу по спиралата на безумната и малоумна пропаганда, че в момента дори се отрича военния и чисто човешки ресурс, който съветската армия тогава е претърпяла като безумни загуби. Сталинградската епопея е най-тежката битка в историята на човечеството. Над 3,5 милиона жертви германци и руснаци в крайна сметка. Но в момента пък пропагандата е толкова малумно завъртяна в друга посока, че се игнорира и тази част, така че само да не се споменава Русия, защото те в момента пък са врагове на нашата призма. И всичко е много болезнено, защото огромната трагедия на Втората световна война, в която голямата жертва е индивидуалният човек, който е страдал, руснак, германец, американец, българин, хърватин, евреин и така нататък, е игнорирана и използвана с чисто идеологизирани цели и политически подбуди, което е много грозно. Да, но от друга страна пък, това завъртане на махалото или да засила на махалото в другата посока не бива да извинява фанатизираното придържане към старите съветски модели на мислене, които са също тези, които бяха предизвикани. Защото, когато говорих за Деня на победата, аз не съм сравнил Съветския съюз с съвременна Русия. Не съм казал нищо за Русия, не съм казал нищо за съвременната геополитическа обстановка. Просто обърнах внимание за това, трябва да имаме критично и независимо отношение към миналото и оценката на фактите. Тоест, говорихме за съветите. Обаче хората не правят тази връзка. За тях Съветския съюз и Русия са едно и също. Така че махалото сега е отишло в другата посока, но затова и историята, докато е партизанска история, а не историята на Христос, победителя над смъртта, винаги хората ще имат някаква изкривена форма за това кой е победил, какво е доброто, което е дошло. Аз мисля, че поставянето на въпроса за победата би звучало също толкова скандално и предполагам и в някои от страните в Запад. Проста причина, че анализа за това кой е победителят, какво представлява тази победа, все още не е достатъчно ясно разкрит. Един пример искам да дам. Хитлеризм в Германия много ясно бе заклеймена като победена страна. Идеологията на хитлеризма, на фашизма много ясно бе заклеймена, но идеологията на комунизма сякаш не бе заклеймена от историографите по същия начин. Разбира се, има съвсем реално основание за това и то е, че Съветския съюз бе на страната на победителите след края на Втората световна война. Но липсата на ясен исторически анализ, какво се случи, колко зло в крайна сметка дойде след тази победа, така наречена победа, аз видях в речки на български език, победа представлява успех над мощия при състезание, битка или борба. Има един такъв израз Пирова победа, която е победа, при която жертвите са толкова много, че е равна на поражение.
дали всъщност победата не е пирова победа. Но липсата на ясен анализ, липсата на посочване на злото, липсата на разкриване на всичките тези ужасни дела, които станаха факт след като комунистическия руски бутуш стъпи в източноевропейските страни, така е една от причините за това сега да битува в съзнанието на хората този негласен идол, който когато бъде конфронтиран, всъщност става ясно, че все още определя начина на мисленето на хората в страните от Източна Европа и не само. В този ред на мисли, така в моята представа правя, условно казано, две разделения. Ако гледаме победата на макро ниво от страна на идеологии, то е просто това, което ти каза, Яворе. То е победа по дефиницията в речник, която се видява. Победа на една система на друга победа, или както там беше формулирано. Но това не казва, че новата система е добра, само защото е победила. Напротив, ако погледнем пак през призмата на Божието Слово, виждаме плодовете и пак бих казал и на трите системи, че са зло. Няма добро, когато се откъсне политическата система, стане идеология и се откъсне от божествения закон. Ако погледнем през човешката индивидуална призма, пак трагедията е тотална. Пак няма абсолютно нищо добро, няма никаква победа. Наскоро четох, между другото, един роман на Рей Бредбъри, Вино от бухарчета, и там имаше една история, в която 12 годишни момчета говорят с един ветеран от гражданската война в щатите. 90 годишен, полуизкофял дядо с лека деменция, обаче момчетата го назоваваха, му бяха сложили термин, че той е машина на времето, защото като му пуснат някоя ключова дума, която отключи някой стар спомен от миналото, и той се впуска в едни дълги повествователни разкази за, така много живописно пресъздава какво е било на миналото. И те го питат за гражданската война. Той го питат на коя страна беше, и той по много майсторски авторов подход, автора беше избрал да каже, че ветеранът е забравил, не помни дори от коя страна, и ветеран, с други думи, че няма значение, че всички страни са губещи, въпреки че очевидно конфедерацията в щатите губи войната в победата е на северните щати. И той там използва следните думи, казаше, че като го питаха кой победи, той отговори: не си спомням някой някога да е побеждавал в която и да е война. Войната никога не носи победа. Единствено, което си спомня, е само загуби и мъки, и в края на краищата нищо добро. А краят, това е победа сама за себе си и тя няма нищо общо с топовете. Тоест, единствената победа, за която можем да говорим, и то пак много условно казано, е, че войната е спряла, че кръвопролитието е спряло, но пък последствията след това пак ги видяхме. Така стигаме до извода, че всъщност християните, като от християнска гледна точка, защото аз съвършено това предаване, за мен това е основата, на която да разсъждаваме за тези неща. И тогава споменах, че единствената победа, която е от значение, е победата на Христос на смъртта, защото тя е исторически, космически, индивидуално за всеки един от значение и за цялото човечество от значение. Но виждаме, тя е минимализирана поради факта, че всъщност този свят е под съвсем друга опойка. Опойката на това да избереш една страна, и ако не избереш тази страна, партизанска, то означава, че ти не си от страната дори на Бога. Дори Божието име много често се е намесвало в това да се дефинира някоя кауза, или пък квази-религиозна терминология. Майката Русия, майката Отечеството те зове, ние се борим за демокрация, ще спасим демокрацията, сега в съвременната война, която се води в Украйна. Винаги имаш нужда от някаква форма или пък ние ще денацифицираме, което е причината за намесата и на Русия и така нататък. И всъщност имаше едни игри на хора, които с политическите си средства и с финансовите си средства се домогват до някакво влияние, а в момента страда, ако говорим за войната Украйна-Русия, към сегашната съвременната война, тя е на практика от една страна гражданска война и измират хора за нищо. На практика за наблюдателя, който не участва в тези игри, в тези геополитически надпревари. Виждаш как хора умират и също побеждава смъртта в момента. Побеждава злото, побеждава безумието и един християнин не може да си позволи да влезе от която и да е страна. Да речем във Втората световна война, Хитлерова Германия беше издигната като в апотеоз на злото. Никой не говори, че англичаните първи са бомбардирали германските градове. Освен това,
при Дънкирк Хитлер може да ги изтреби всичките там, които са били английски войски. Той на практика им подарява живота, им дава възможност да се изтеглят. Така че никой тези неща не ги споменава, което от една страна не оправдава действията на Хитлер в другите му там действия и стратегии, включително това, че той подлага нацията си на едно такова унищожение, едва ли не заради безумните ходове в края на войната. Но това е резултата на неговото идолопоклонство. От друга страна, идолопоклонството пък от другата страна не е спряло, нито за минута, нито за момент, което не отрича жертвоготовността, да речем, колко милиона са загинали руски войски в тази война, която е вероломно, нали, това е термина, нападната от Германия. Чудесно, но това нападение е резултат от тези висши политически игри, които те играят. От друга страна, Сталин е убил повече хора, отколкото са загинали във Втората световна война от германците. Някой не обръща ли внимание на този факт? Това е фундаментален факт, изключително важен. Когато влезеш във война, между другото, дори и сега в тези безумната война, която гражданска война на практика, която излиза, че е между Украйна и Русия, когато си въвлечеш във войната, един въпрос е как можеш ти, който имаш свободна воля, да отидеш да се биеш на фронта. Ли може? Хващат те, хвърляте там, пратещат ти провиквателно, те хвърляте в 20 годишната ласка и те закарват на фронта пушечно месо, ще се биеш. Или ще се предадеш и просто има една машина, която на практика войната представлява една месомелачка, която в един момент ти като си въвлечен в тези бойни действия, ти искаш да победиш. Ти нямаш време да разсъждаваш за екзистенциалната несправедливост на злото на човечеството по време на война. Има отсреща враг, ти имаш пушка, трябва да гръмнеш пръв. Общо взето това е жестоката логика на войната. Но да се върна към това, което за християнина, според мен, и на мен ми стана ясно, не само отговоренето за тази съветска победа, победители не го съдят, хората са го казали това нещо, но и за това как, аз бях свидетел, ние бяхме свидетели всички всъщност, това как в социалните мрежи християните си избраха страна в съвременната война и започнаха да я защитават, така сякаш никога не са чели Библията и Христовите слова, в които войните дори биват омаловажавани като цел на християнската вяра. Именно защото те са толкова силно основание пропагандата да работи и да наелектризира хората едни срещу други в злото. И това, което казва Христос, аз винаги цитирам Марк 13 глава, когато обяснява на учениците си за края на света, той казва, че част от това, което става в края на света, а ние сме определено в тези времена, ще чуете за войни и слухове за войни. Народ ще се повдигне против народ. Но вие следва да свидетелствате, ще бъдете изправени пред царе и управници и ще бъдете гонени от синагогата, т.е. от юдействащите, от тези, които са още в Стария завет и отхвърлят Христос. Така че виждаме една съвсем различна перспектива по отношение на войната, която всъщност идва от Създателя на Вселената и от Спасителя на Вселената, която обаче е заглушена дори в християнските умове от това, което е важно за човека в този свят, който е вкопан в този свят. И това са тези войни. И на чия страна ще бъде победата. И как да повече хора отидат на смърт, сами само да не се изложим, както в случая НАТО е изправен пред такава перспектива. Тотално се игнорира една от основните доктрини, които учи Христос от проповедта на планината. Блажени са миротворците. И после и апостол Яков говори за това, че плодът на правдата се сее с мир от миротворците, не войнолюбците или партизаните, да се търси начин да се спре кръвопролитие. Елементарни християнски доктрини от моята гледна точка. Да, аз се сещам за примера на Кори Тен Бум от Втората световна война. Това е една холандска жена на средна възраст, която дава, според мен, добрия пример за това как би трябвало да действа един християнин във времето на тежките условия, тогава, когато се случват военни действия. Когато нацистите навлизат в Холандия, това, което тя прави е, че създава една тайна стая в своя дом, където крие хора от съпротивата, хора, които са гонени от нацистския режим. Разбира се, съюзническите сили печелят Втората световна война, политическата обстановка се обръща, настроенията в обществото се обръщат и обикновените холандци започват да преследват своите съграждани, които по някакъв начин са помагали на нацистите през предишния период тогава, когато войната все още е била факт. Това, което прави Кори Тен Бум вижда агресивното отношение към своите съграждани, които са вече в нова политическа обстановка и тя отново им подава ръка вече на преследваните свои съграждани, които някога са подкрепили нацистите с цел да им покажат, че всъщност има
един по-висш стандарт. Това е стандарта на Божията любов, на Божията прошка, на Божието приемане. И мен това много ме впечатлява за това, защото в различни исторически периоди сякаш червената линия се сменя наляво, надясно, някакси човек трябва да е много свързан с небесното откровение, за да може да реагира по начин, по който християнската вяра изисква. Да, сега не бива да изключваме факта, че тези войни, те са зло и партизанщината от християнска гледна точка не е правилна, но те имат своето значение, включително и за преосмисленето на отношението към Бога и към живота. Когато човек е на война, който знае, че умре, някак си е по-малко настроен да мисли за елементарни неща и за елементарни удоволствия. Това не са мои, това не е моя трактовка, това е някаква перифраза на C.S. Луис, който говори, че всъщност войната вместо да работи за дявола, на практика до голяма степен е накарала много от воюващите да мислят за Бога. Което не е непременно причина да търсим войни като християни. В никакъв случай. Тоест, дайте да вършим зло, за да се увеличи благодата, както казва апостол Павел, че го обвинява. Но, може би, сега от историческите коментари да минем към една много друга важна победа на едно швейцарско същество, така да се каже, който отказва да има полове. Той е мъж, нали, но той казва, че нямало полове, което също е победа. Победата в така наречената Евровизия, ако искате да коментираме, човек се казва Немо и победи и беше облечен с една рокличка с едни неща, които бяха по ръкавите, нали, и така, което също е победа. Победа на какво е това? Той победи в конкурса на Евровизия за най-добра песен, нали, нещо това. Ето ти една победа, която всъщност не е победа, е гротеска, което е подигравка с същността на човека, с човека като творение от Бога. Въпреки, че каза, че прескочихме темата на историческото, ще направя една кратка илюзия все пак, която свързва и предишната тема, която говорихме. Не сме прескочили. Винаги можем да се върнем назад. Така че не се притеснявай. Какво ли си мислят англичаните, които са умрели примерно на фронта, на десанта в Нормандия? Дали са победили, ако погледнат от днешна гледна точка, да видят техните внуци и правнуци в какъв свят живеят? Дали са се борили за правото на това деца да се усъкътяват и да си режат половете и да си унищожават психиката? Това, което казваш, между другото, аз повдигам този въпрос в една статия преди няколко години, писах в Свобода за всеки, по случай 3 март. И сега е на първа страница изведена на сайта. Идеята за национална свобода и лична свобода, как се допълват или отричат. И фактически точно същия въпрос там задавам, но по причина на 3 март и на борците за национално освобождение в българската история. И общо взето въпросът е същия, в крайна сметка, в цялата статия. Какво биха казали тези борци за свобода, ако видят съвременното поколение, как консумира това, което обикновено се нарича в човешкото съзнание свобода? Свободата да имаш, да се реализираш в живота, да правиш това, което пожелаеш, да живееш, което пожелаеш, да се придвижиш и така нататък. Така че това е фундаментален въпрос, който говори именно за наличието на несвобода в много голяма част от това, което в света се нарича свобода. И не можеш да бъдеш свободен и победител, защото свобода победа без да имаш истина, която да бъде основата на тази свобода. Тъй като идеята на победата, на борбата в дадена посока е да имаш точно тази реализация, която представлява свободата в човешкото съзнание. Но свободата в човешкото съзнание е интерпретирана от падналата човешка природа, в която много често да вършиш зло е добро, а да вършиш добро е зло. И в която виждаме, че много често черното се нарича бяло, бялото черно. И в момента се говори за това, че мъжете и жените трябва да са равни, което означава, че също жената трябва да бъде мъж, а мъжа жена. Така го виждате равенството. Всъщност не е никаква победа, не е никаква свобода. Защото тя е дефинирана само от победителя. И то този временният победител. Единствено, когато вечният победител дефинира свободата, той го направи много ясно при първото си идване, да ни освободи от смъртта и греха. Единствено тогава имаш свобода. И тя е за всеки. Тоест адресирана е към всеки. Свобода за всеки. Това е смисъл също. Дори ние стигаме до същността на това, защо се казваме по този начин. Обръщайки внимание на победителя от Евровизия, аз мисля, че той е и не само победителя, но голяма част от изпълнителите, които представяха новото лице на красотата
ако мога така да се изразя, но всъщност тези хора са видимата проява на голямата подмяна, която се случва в ценностната система на хората, в ценностната система на съвременното общество, която ценностна система, според мен, е заложена от същите тези идеолози, които са от страната на победителите, които пишат история. Ако някой открадне историята на една нация, на един народ, той лесно после може да го формира как той да мисли, как хората да мислят, в каква посока да се движат. Победителят е този, който пише историята. Затова и победителят в Евровизия, той не е някакво отделно явление. Той е резултат от един процес, който се е случил в продължение на много време. И за съжаление, този процес ясно показва, че се е случила сякаш голямата подмяна и хората вече наистина много по-голяма леснота могат да кажат на доброто зло, на злото добро, на горчивото сладко, на сладкото горчиво и така нататък. Причината е за това, че сякаш истината на християнството, истинската истина, тази, която дефинира тези понятия по правилен начин, е все повече отхвърлена. Благодаря ти, Явор. Аз затова в началото започнах с коментар, че и трите идеологии в Втората световна война са много по-близки една до друга, отколкото различаващи се. Защото плодовете на фашизма и на комунизма ги видяхме на безбожието. Обаче пък на победилия либерален атеизъм, ново либерален атеизъм, сега ги виждаме тези плодове. И тук искам да цитирам една публикация на българо-сириеца Дахер, който съм цитирал в предишни материали за Бога на свобода за всеки, но той имаше много точен коментар, по мое мнение, точно за Евровизия. Той каза следното преди 2 дни. Евровизия се превърна в една от най-големите пародии на нашето време. На едно място видяхме всички болести, от които боледува нашето съвремие, като почнем от лицемерие, двойни стандарти, кич и безпомощност да се създаде нещо ново в изкуството, разтегнати до крайности идеологии, политическа пропаганда, брутална цензура, корупция и нагласени резултати, омраза, безотговорност, фалш и какво ли още не. В текстовете на песните се възхвалява ЛГБТ, сатанизъм, вещерство, псевдофеминизъм, екология, паганизъм, евроцентризъм, национални комплекси, политически послания и така нататък. И също така коментира и за това как организаторите са били принудени да използват изкуствен интелект, за да заглушат освирквания към представителката на Израел, което пък е политическа дейност, така, изразяване на позиция спрямо изтъпленията в Палестината. Действително в Евровизията можем да видим един микрокосмос на обществото ни, това, което каза Явро. То не е индивидуален случай или инцидент, ами трябва да се гледа като симптом на макро духовната обстановка, бих казал. Имаме ли някаква препоръка за обществото като цяло и към вярващите, които съставляват църквата, на базата на това, което говорим до сега? Значи, всъщност, извода е един, той е ясен. Истинската победа е тази, която е победата на Христос на смъртта, но ние не я разясняваме тук в момента, ние само очертаваме трагедията и падението на фалшивата победа. И на фалшивата победа, която се натоварва с идеята да бъде нещо грандиозно и нещо истинско. А то не е. Така че вие имате ли някакви препоръки? Аз моята препоръка, мисля, че вече дадох. Просто сега в момента доразвиваме тази теза, че за вярващия човек, а и за всички истинската победа е тази на Христос над смъртта и над греха. Без него ние нямаме смисъл на съществуването, освен това да си изградим нещо измислено. Но виждаме, че дори за вярващите това не е така. Дори виждаме, че за много от хората, които са християни и следват Христос, някак си съблазънта да се подадат на нещо временно, като нещо по-голямо и по-важно, просто защото е по-известно и по-видимо за сетивата и всички говорят за това, е изключително голяма тази съблазън. Някакви мисли по този въпрос? Аз мисля, че църквата и въобще всеки един човек, който е запазил здравия си разум в главата си, това, което трябва да направи, е да направи всичко възможно да скъса с този натиск да бъде политически коректен в това време, в което живеем. Тоест, говоренето на истината, такава каквато е от критично значение за това, защото Немо, победителя в Евровизия, е видим образ на един политически коректен
уклон в начина на мислене на политици, на общественици, въобще цялата тази идеология, която стои зад този фарс, който видяхме. Така че скъсването с политическата коректност, което е от християнска гледна точка е говорене на Божието Слово такова каквото е. Ние видяхме също и не сме го коментирали в подкаста все още, но ситуацията с този акт в Съединените щати, в който едва ли не е човек, който заяви, че юдеите са предали Исус и са виновни за това, че е предаден на Пилат и така нататък. Едва ли не това е език на омразата и подлежи на някакви законови санкции. Просто това говори за един краен абсурд, в който Божието Слово сякаш трябва да бъде ограничено, за да може да продължат всички тези тенденции на извращаване на ценностите. Затова и говоренето на истината, скъсването с политически коректния език. Исус, ако разгледаме писанието, ще видим един изключително политически некоректен говор в неговото служение, в дейността, която той развива докато тук на земята. Нарича Ирод лисица, критикува силните на деня фарисеите, нарича ги лицемери. И още много примери има за това, които говорят за това, че истината и свободата винаги вървят с заявяване на истината такава, каквато е. На извратения Немо и на хората, които са в неговия екип и въобще в цялата тази индустрия, просто трябва да бъде заявено, че това е извратена индустрия. Тя трябва да бъде критикувана, да бъде усмивана, за да може да си запазим здравия разум, защото доброто наистина е добро, има критерии за добро, злото наистина е зло и то е ясно дефинирано от писанието. Затова и ние като християни, просто това е според мен нашата основна отговорност. Да говорим истината. Да, и тук ще вметна, че всъщност брат Тертулиан, един от ранните отци на църквата, много ясно е дефинирал и много лаконично това, което описваш и това, което всъщност виждаме и това, което обсъждаме, започвайки от това предаване и говорейки за цялостната цензура, която е насочена срещу здравия разум. Тя е насочена срещу християнството, срещу вярата в Бога, срещу Христос. Искам да отбележа, че тези коментиращи, които се бяха взривили там в интернет, аз не ги знам кои са другите, но основното ми обвинение към моята теза, че Христос победи смъртта и това е най-главната победа, не 9 май, е, че съм луд. Тоест, аз имам психически отклонения, защото говоря за истината. И искам да цитирам брат Тертулиан, юрист, колега, един от ранните отци на църквата, който казва съвсем лаконично: първата реакция на истината омраза. Така че говоренето на истината непременно ще предизвика реакция от страна на тези, които имат друга истина, която е лъжа и която всъщност бива оперирана от истината. Защото, както каза пък другия брат Августин, истината е като лъва, не е нужно да я защитаваш, само я развържи. Развържи лъва, той ще защити сам. Истината е, че победителя Немо е жестока, гротеска и подигравка с човешкото създание. Създание като мъж и жена, като мъжко и женско. А той се идентифицира с легион. Трябва да бъде наричан те и тях, защото са много. Както в изповедта на демонизирания човек, когато Исус изцелява, че са много демони в този човек. Часто разбиране, че в този луд свят, в който живеем, когато говорим истината, разбира се, много често ще получавам такива упреци, както ти. Но когато в една лудница някой бъде наречен луд от лудите, може би това е комплимент. Абсолютно. Наско ти го мислиш? В този ред на мисли, въпросния господин или въпросните господа, или не знам как да го опиша, Немо, тази личност, трагичното е, че той не знае, че всъщност губи, нали, и той не е победител, но той е много брутално загубил, ако продължи да стои в сегашното си състояние. И точно на масовия зрител на Евровизия, фен на Евровизия, ще му се стори тотална лудост, ако му обясним, че ако му кажем, че Немо е губещ, а не е победител, като той очевидно е победител на Евровизия. Точно в този ред на мисли. Той е то победително, нали, казахме, този цвят, който ти споменава във връзка с Евровизия, беше много точен, че всъщност тази победа е и манипулирана в много отношения. Тоест дори и победата не е истинска. Просто аурата около нея, която се създава, дори в рамките на тези категории, които определят нещо като победа в Евровизия, тя не е истинска. Така че единствената победа, казахме, това е победата на Христос.
над смъртта, над греха, за което трябва да му благодарим и да проповядваме истината, защото как да повярват, ако не чуят вестта на благовестието, как да я чуят, ако няма проповедник, който да е изпратен до тях и как да бъде изпратен, ако не откликне на това нещо. И това е нашата цел, също свобода за всеки, включително, освен да правим анализи на събитията около нас и на живота около нас, да душегрижителстваме, ако искате, чрез този анализ, който да води към истината, истинската победа, истинския спасител, защото хората търсят спасение в какви ли не каузи, идеи и най-вече в политиката, но всъщност виждаме, че политиката поради човешката паднала природа, слабост и поклонение към идоли и към врага на Бога прави от победа от нещо, което е фалшиво, нещо, което лъжа. Благодаря ви и на двамата за участието. Аз бяха Атанас Димитров и Явор Костов, които са редактори в Свобода за всеки, в поредния епизод на подкаста за Свобода за всеки. Аз съм Виктор Костов. Заповядайте, влезте в сайта swobodazaseki.com, абонирайте се за нашия бюлетин, за да получавате известия. Поръчайте си и някои от нашите сборници и книги. Надявам се това да ви помогне да бъдете насърчени и да се откажете от идолите и да се привържем всички към истината, което е също истинското спасение. Спасението в Господа. И така, до нови срещи, уважаеми, и бъдете насърчени. swobodazaseki.com